Последният комунистически символ тук на нашето място, което беше разбит не повече от преди 3 месеца. После последната врата, не беше отворен никъде. Сега ще скачим на една актова зала, ще видите, което се беше официалната зала за церемония в болницата. А това е хода на служителите. Тогава онзи ход, който е там запушен, така, който видяхме запушен в момента, да сме се опитали да го запушим, не се отваряше само за официални събития. Тук си беше за служителите. Вървят цялата болница, за да влязат да се върнат пак натам. Такъв беше режима, не се отваряше много. Не е моя, тя е на всички ни. Тая болница е колкото важна, толкова е моя, толкова е на всеки един българин. Още, че някой не може да смисля, че трябва да има принос, че те са част от тази история. След като го разбие, след това няма да има. Вместо да дойдете да кажете, той не стана, дайте ми по-да Аз както казвам, не всеки човек е създаден да мисли, да създава и да може да прави нещо. Обаче всеки човек може да пази. Това е. Като не можеш да го направиш, не дей да го чупиш. Остави го. Защото аз съм работил с германци, като кажа, искаш ли да направим нещо? Първо, готин, малко да разпочнем и нещо по-нетрадиционно. И грамофона. Да. Ти мини дискети, кога си виждал последно 3,5? Това е счетоводството. Да. Част от счетоводството, защото те са няколко помещения, които обслужват счетоводство, каса, имахме главният счетоводител беше ето там, се стоеше... Гати картичката, това трябва да се снима. Това мафиот, къде беше министър на спорта, това Лучано. Те май го гръмнаха и не. Ако питате мене, трябва просто да вземете. Има, аз казвам пак, има много страшно много неща, но ето, Министерството пак тази седмица бити практика разбиха репоменик и странно как в сряда изведнъж частен съдебен изпълнител отново пуска болница за продажа. За 2 дена веднага се задейства вече. Тук беше технически сектор, пак да кажа, хора, които поне 20 души бяха, които се занимаваха с техническата поддръжка. Канализация, водопровод, сложно беше особено спадна, защото това е инсталации с много голямо нареждане. Парата да е качиш отдолу догоре. И имаше, тук има в болницата, имаше разширителни съдове с големи контейнери, цилиндри. Вчера разказах, защото идвам пак да затворям тази библиотека. Дежурен лекар. И се водим почти единствена точка. Сега ще се качим малко нагоре. И мисля, че тук не са разпределили повече. Да, беше, това си има и знак къде. Лаборатория, която взимаха кръв и урина, да. Не знам като малки дали сме обучили, не сме обучили след такива лампи. Флуоресцентно. Едно време в 10-та година се спомням, че ни обучиха с Да, това е флуорна лампа. 8 мини очала. Да, и си държени децата едно до друго и да, 8 мини очала. Да. Това е най-голямата тъпотия, деца правили. Не знам, някакъв вид... Това е физиотерапия, за нагревки работи. Да. Тук имаше ултразвуки на нощи и на греб, да. Това е рехабилитация. Да, рехабилитацията. Последния помощнически символ. Тук вече се едно не сме в болница. Да. Школата, по принцип, е тази част, която разглеждаме с обучение, те стоена след постоянната на болницата. Болнична библиотека и читаме. Вчера почнахме да събираме книгите, ето, чувалчета и ще я пренесем горе в библиотеката на СЕИС. Днеска с нощи поръчах 100 чувала. Това е
изпочупване от снощната акция. Това, виж, маса. Маса Това чак да да го засня, това защото е ужасна е маса. ужасна. Маса, Действай, аз мисля, че сега че тук ще се успели. И пулс шампанско. и ми пият хората. Олички. Ама и тия футиолчета са много симпатяги. Малките футиолчета. Виж озвучителната система, това сигурно с цялата болница. Това- Не, тук е единствено за тази зала. Само това. Да, абсолютно за да създаде настроение. Но тук имаме прожекционно от библиотеката, ли? Това е това прожекционно. От към библиотеката има апарати, може би през годините. Тук никога не съм виждал, но тази зала, за да се направи скам, тази Тя има да и се акустика тази зала, да. Много се Да, тук плана, Тук барче някакво. че за витринки, да, за пластички, за как беше? Не знам да си Кондейците или как са? Паста палма. Паста палма с глаза. Страшно. Това са наистина музей за нещастие в лошо състояние. Айде да се закъде. Тук вече няма. Тук не те ли прилича на цена си в някаква алпийска хижа, брат? Ага. Дървото е топа. Милиони са били изсипани. Човек. Само с пести. Милиони са били изсипани. Не милиарди в За днешни пари. моргане, човек. За днешни пари са милиарди стотици. Аз толкова масен комунистическа бях, вероятно не съм виждал. Той това не е комунистически още. В смисъл това е строено преди комунизма. Тук е вече комунистическо, но всичко друго е преди комунизма. Не, почна да се руината. 739 обаче. Да, ама с царски пари. Е, да. Това значи, че не е комунистическо. Сейчас виждаш, че има въздух, решаваш и правиш едва по болницата, персонал директно с семействата, тук. Не знам да го Но са много хички. Те това май да помня тук в вечер. Не, ги приземират, бяха да се и... А сам май. Не знам, как ще се помисли кола, че се приземират и нека, няма като култа. Знаете ли това? Тия малко се говорят, това ще... Някакво те се мисли ги помпали, да чупих маса. Слизаме вече. Това ми е... Бяхте на жив. От 8 надолу. Добре. Сега се нощи. Да, сетих се вече. Добре, че ме е навигатор там телефона, значи не мога да се предавам също. Сейчас да се отснем последно, не мога. Дете е 75. Такава стара техника просто ме много сърце. Как по ТК-70-та там, бивши ТК-70-та още ги има изхвърлени. Но аз не съм виждал. Даже има и още по-стари. ДТ-54. Масичката, да. Да насипят тази масичка, да. Ти му са видяли отворената врата и да са влезнали. Да, така е станало ми.